Драги зрители, аз съм Зум и днеска ще снимаме на Нобулъс. Окей. Еми режим на игра. О, има и футбол. Сървър. Запад. Продължителност. Дай 3 минути. Трудност средно. Размер на играта. Голям. Играй. Окей. Натам е топката, значи ние натам ще ходим. Много съм малък. Трябва ми нещо големенително. Нашия така ще го изпапкат. Брутален скин. Какви са? Има червенц на стоката. Бързо. Техникс. Те трябва да си ги намаля тук. Много е бърз. What the fuck? За малко да ме изяде. Няма да стане пив. No, stop. Yeah. Everybody. Трябва да седа в него, за да му открадна топката. A ganja down. Сега трябва да му попреча в кара, защото съм брутален пич. Не можах. Бързо да взема топката. Не, взе червен. I just wanna run. Не, трябва да стигна преди него. Motherfucker. Bitch. Yes. Вземи топката. 3 гола за късмет ще има. No, stop. Stop. Как така са бързи, колкото мене? Ей! Ох, гърлото ми нещо не е добре. Usain Bolt атакува. Go! Go! Четвъртия ще бъде от мене, пич. Няма ти дам. Ще седа при топката. И не можах да я взема. Как бе? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Аз съм хора. Не, айде още малко. От качалката Цецо атакува. Маля колко напрегнато. Малей. Утре пахава. Давай, Цецо, аз ще проверя. Пръс. Така се прави за Цецо. Аз съм вратката.
Вратката ще пази. Умирам. Аз съм вратарчето. Цецо! Цецо, къде се бавиш? Цецо! Бето се! Но! Стап! Стап! Ево тук е! Окей, хора, това ще бъде за клипа. Абонирайте се, дайте положителен вот за клипа. И до следващия път.